Това не са мнения, това са ехото от пещерата. Да казваш, че само жената трябва да се грижи за бебето и ако не успява, това е нейния проблем, а мъжът трябва да спи необезпокояван като цар в спалнята, не е традиция, не е нормално. Това е позор. Развитието и реалния брак означават споделяне, партньорство, екип. Не робиня и господар. Не защитаваш мъжете. Нападаш жените, защото търсиш внимание, което определено не получаваш в реалния живот. Говориш така не защото вярваш това, а просиш вниманието на мъжете. Критикуваш само жените. Това не е мнение. Това е омраза. Маскирана като традиции и ценности. Твърдиш, че жената трябва да прости изневярата и ако я боли главата и откаже, това не е женствено. Чуеш такива неща от жена е шокиращо. Също така в едно твое видео казваше, че ако жена я нападнат в улицата или нещо такова, мъжът ти не може да я защити. Всъщност може, но няма такова правило. Не знам си какво, бла-бла-бла, не е длъжен и такива неща. Не, длъжен е. Като по-силния пол и моята половинка, длъжен е. Категорично. Това не е просто старинно мислене. Това е много опасно мнение, което оправдава насилие, неуважение и липса на морал. И да го чуем от жена, правя всичко още по-тъжно. Не си права. И това не е мнение. Това е позор.